През лятото на 2014 година, когато застана начало на Европейския парламент, Мартин Шулц предупреди, че неговият мандат ще бъде 2,5 години. Поред немското издание Зюдойчен Цайтунг, той ще оглави листата на партията си в провинция Северен Рейн Фесфалия на парламентарните избори в края на 2017 година. Шулц е смятан за възможна альтернатива на сегашния министр на економиката Зигмар Габриел, който е и заместник канцлер на Ангела Меркел. Той може да се окаже и кандидат за поста външен министр, който ще бъде обакантен през февруари, ако сегашният му титуляр Франк Валтер Штанмайер стане президент, както се очаква. Германската социал-демократическа партия ще обяви кандидата си за канцлер през януари. Ангел Меркел ще бъде кандидатът на другата партия в коалиционното правителство Християн Демократическия съюз.